Българските власти са изгонили от страната предстоятеля на Руската православна църква в София, архимандрит Васиян Змеев, съобщиха от Руското посолство у нас. Преди седмица той беше изгонен от Скопие заради наличие на данни, че е руски шпиони. В съобщение на посолството се посочва, че дипломатите са възмутени от факта и формата на взетото от българската страна решение. По-късно ДАНС потвърдиха, че са експулсирани един руски и двама белоруски граждани, защото са заплаха за националната сигурност. Българската държава оценява рисковете си и вече действа при първи сигнали, когато се вижда, че чужди интереси почват да влияят на националния интерес. Руската православна църква и голяма част от руските духовници се изказват като политици, а не като духовници. И това не е редно. Аз не съм изненадана. Разработка на ДАНС, службите си вършат работата за националния интерес на България. И как точно един духовник може да застрашава националната сигурност на България? Много интересен въпрос. Не може да се хвърлят просто така обвинения. Наистина трябва да има сериозна аргументация, за да се докаже, че този човек не е духовник, ами наистина е с някакви такива лоши помисли.